Според анализ на сателитни снимки, Китай изгражда огромна подземна военна база близо до Пекин, която може да е достатъчно голяма, за да побере 10 сгради с размерите на Пентагона. Съоръжението, предизвикало тревога сред западните разузнавателни агенции, се разглежда като част от мащабна програма за подземни съоръжения и подготовка за евентуален конфликт с САЩ, включително ядрена война. Сателитните изображения показват строителство, започнало в средата на 2024 година, с най-малко 100 крана на площ от 5 квадратни километра. Военни експерти смятат, че базата ще включва бункери за висшето ръководство на Китайската комунистическа партия. Новината за строителството съвпада с призива на САЩ за изграждане на усъвършенстван противоракетен щит. Китай отдавна развива подземни военни съоръжения, като се позовава на стратегия за активна отбрана и необходимост от защита на стратегически оръжия от вражески атаки, включително ядрени удари. Новината за строителството съвпада с призива на САЩ за изграждане на усъвършенстван противоракетен щит. Китай отдавна развива подземни военни съоръжения, като се позовава на стратегия за активна отбрана и необходимост от защита на стратегически оръжия от вражески атаки, включително ядрени удари. Китайски военен инженер, обучаван в Съветския съюз, се позовава на опита на СССР в строителството на бункери, включително бункера на Сталин. Китай започва разработването на ядрено устойчиви сгради още през 60-те години на миналия век, като се има предвид развитието на западни оръжия, способни да проникват дълбоко под земята. Анализатори допускат, че базата може да е разположена в пещера близо до Пекин, подходяща за ядрено устойчив бункер, открита от китайски изследователи през 2018 година.